Плейбеци, симбеци, инструментали. Бекинг тракове. Бекинг тракове. Знаеш как се правиха инструменталите на време? Не, нямам представа. Предполагам, че с помощта на компютъра. Не. Тогава компютъра беше по-скоро за украшение и за плашене. Инструменталите се правиха, когато под съпровод, този, за който се прави инструментала, най-често на акустична китара, записваше само вокал. Това ставаше на многопистов магнитофон. След това идваха музиканти. Истински. Такива живи, дето. Да. Свириха. И след това просто се мютваше вокала. Това бяха ранните версии на инструменталите. Сега е много по-различно. Има много технологии, по които може да направим инструментал от песен. Тоест може да изолираме вокала. Дори има, сигурно ги знаете, сайтове, които използват изкуствен интелект, където срещу една не чак толкова скромна сума може да получите доста прилична и в голяма степен използваема версия на песента. Но това не разваля ли качеството на инструментал? Да. Доста често се наблюдава това, че примерно в къщи, използвайки такава програма, нещата звучат сравнително добре. И в момента, в който обаче ги чуем през добра професионална техника, нещата са плачевни. И доста често в моята работа и изобщо не само за децата, с които работя аз и възрастните, разбира се, много други колеги се оплакват от това, че всъщност нямат достъп до качествени инструментали. Пък в последните години има няколко сайта, които са доста достъпни от гледна точка на базата данни, базата информация, базата инструментали, с които разполагат. Понякога са доста добри, но понякога качеството не е никак добро. И тогава наистина се налага човек да прибягва до изолиране на вокал от някакъв инструментал, който му харесва за работата, но той в никакъв случай не е качествен и доста често чувам коментар, но това звучи ужасно или пък има някакъв друг проблем. Защо инструменталите са недостъпни? Нямам никаква представа защо са недостъпни, особено българските инструментали. Значи, базата данни в тези сайтове, за които вече споменах, чуждите е необятна. Почти не ми се е случвало да търся някакъв инструментал, без значение в какъв стил музика ще бъде, включително мюзикъл, включително класически, включително каквото можем и не можем да си представим. Има все пак такива инструментали. Проблема най-вече е с достъпа до българските инструментали. Не знам защо така се е получило. Аз знам. Добре, обясни го тогава. В България, за съжаление, няма продуцентска гилдия. Имам предвид не продуценти като тези, които дават парите, а като хората, които произвеждат музика. И след това правят продукт. Сега народопсихология или нали, българина не обича да му дава акъл. Още по-малко той би платил някой да му дава акъл. Това със сигурност. Затова няма продуценти. Сега и няма да е нищо причината, но в крайна сметка артистите се самопродуцират, т.е. те влагат собствени средства в производството на музика. И след това не биха пуснали в пространството един вид своя труд, т.е. да си направят инструментално собствената песен и да пуснат децата да го ползват. Да, аз много добре те разбирам. Обаче всъщност аз си мисля, че няма нищо по-хубаво от това. Няма по-хубава реклама от това. Най-малкото за реклама. Но всъщност живота на една песен е докато тя бъде слушана и докато бъде пята. И какво по-хубаво от това едно дете да посегне към тази песен или пък дует, или пък група от деца, или пък група от младежи. Мисля, че е доста добре да се помисли върху това, защото наистина е доста скъпо
един такъв продукт да види бял свят, да стане известен и пък по някакъв начин да бъде достъпен, защото по-важното е всъщност точно това, да имаме такива добри инструментали, за да може децата да ги използват и тази песен или тези песни на тези особено нови изпълнители да става достояние на много по-голям брой хора, които ги възприемат, слушат, гледат на много по-голяма публика, имам предвид. А цената на инструменталите? Това е много често. Колко струва? Сега, ако музиката е продуцирана изцяло по електронен начин, т.е. направена с компютър, там се купуват едни плагини, някои даже не си ги купуват. Правят някаква музика, която много лесно може да бъде наподобена и да бъде направена същата. Колкото повече живи инструменти има в един инструментал. Това е със сигурност. Те трудно могат да се имитират по електронен път. Да не говорим за инструментали, които са направени от групи и оркестри. Симфонични оркестри. Симфонични оркестри. Много е трудно. Да, инструментите, които имитират подобни неща, стават все по-съвършени, но аз мисля, че няма да доживее времето, в което може да бъде направена 100% имитация на свирането на живи хора. Едва ли? Така че много е трудно да бъде определена, да стандартизирана една цена. По-скоро може да направим един апел към всичките музиканти и дори и продуценти, да кажем, да предоставят инструментални версии на своите песни, за да може децата да се учат да пеят, да ги харесват, да ги научават, защото всички се състезават, включително ние се състезаваме за така наречения английска дума, ще ни понасям airplay. Нали? Тоест, дали ще чуем по радиото, по телевизията. На един конкурс една песен може да бъде чута от 100, 200, 300 човека. Доста. Нали? Дори да не е и дори доста повече. Помислете за това. Наскоро си говорихме с доктор Мартин Карнолски как всъщност инструментала, с който ще работим, е изключително важен. Защо е изключително важен? Защото той е точно трябва да бъде точно толкова впечатляващ, колкото и самото пеене на детето. Защо? Защото пеенето и това, което се случва зад него, дали ще бъдат инструменти и вокали, по еднакъв начин допринасят за доброто представяне на артиста и на общото впечатление за звук и за емоция, която ни доставя тази песен, която ние ще възприемаме. Така че това наистина са много, много важни неща. Пожелавам на всички да имат възможност да пеят, а пък и да свирят с групи, с лайв музиканти, при това добри и на ниво. Но в условията, в които живеем, просто се налага ние да използваме тези вече създадени от някои инструментали и понякога достигаме до оригинални такива, което е чудесно, но доста често се налага да прибягваме до някакви други версии на любими наши песни. И ако имате нужда от инструментал, който да е достатъчно качествен, за да може да бъде използван професионално, може да се обърнете към нас. Имаме достатъчно добра база, умения, опит, пък и някой друг колега музикант, който може да помогне.